Случвало ли ви се да ви привлече някой мъж? Отговор ме плаши. Аз винаги съм била. Всички са психопати. Айде, обоснуви се. 1, 2, 3, 4, Наско, ти какво правиш? 6, 7, 8, 10. Благодаря ти, Лъкавече. От повечето хора съм наричана прекалена. Може би Розалия много се страхува, че не е обичана. Истинската любов почти винаги убива. Ама трябва време за да даде доверие. Розалия си един запален пожар. Не е нужно по да ти отговаря на тебе. Ти си виж, аз те обиждам. Това меляне е постоянно. Колко си брутален. Засекви тъпоти. Престани през цялото време да се опитваш да ме намажеш с***. Трябва да им покажеш, че ме обичаш. Аз не го виждам. Единствените хора, които не си позволявам да отрежа напълно, това са братята ми. Когато съм с тях, страшно много те обичам. Емоцията е винаги различна. Урока по салса е като живота. Почваш и ти е малко трудно.